И то ми отиде да го оправяме и той се развали. Той повярва. И това искам да ви кажа. Кажете му къде е туалетната на този човек. Би ли му показал къде е туалетната? Така. И Томи, там му беше офицер от армията и като чу, че повярвал и се обади там на военните и каза казармата да го изпратите на най-трудното место. Да му дойде кълът в главата. И преследваха го заради вярата, но той си продължи да си вярва. И знаете, че човек като е затворен, той иска да излиза навънка. Нали? Като е вънка, иска да влиза вътре на топло. И Томи, така е било, някъде 200 човека казарма, войници и само една ютия. Ако си изгладиш, излизаш в отпуск. Ако не се изгладиш, няма излизане. Парадната униформа трябва да се изглади. И Томи бил най-накрая на стаята. И ютията е в другия край. И това са около 200 човека опашка. И той седял в края на стаята и се молил. Казал, Боже, моля ти се, бе, така ми си излиза в отпуска. Тия 200 човека, аз съм 200 човек, 199 човека са преди мене. Ние почнем се гладим, това е 3 часа гладене, няма как да излезем. И той се моли, да казава, Боже, моля те, не пусни нещо да излезе в отпуск. И старшината, понеже то голямо боричка, и старшината звучил и казал, я всички се наредете тук, бе, наредете се. Кара Колев, я ела тук, бе, ела. Е, тук застани първи. Всички вика зад него. Е, ти ще се гладиш първи. Всички други, ти ще се гладиш после. И така, брат, той ми излезна в отпуск. Но това ви казвам, че за Бог няма невъзможни неща. Колкото и да изглежда лудо, колкото изглежда ненормално, Бог има отговор за твоя въпрос. Амин. Амин. Добре, чудесни свидетелства. Аз имам и много пък с Валери, които аз мога да скажа. Обаче, друг път, че сега няма да имаме време, трябва малко по-късно да ги заведем след това в София. Знаете брат Уейн, той е с един чудесен негов приятел, нека да ги поздравиме. Той ще ни сподели част от Божието Слово. Как сте? Слава Богу! Слава Богу! Алелуя! Алелуя! We're very happy to be here with you, with my good friend Staff from London, down London, England. Много съм щастлив да ви видя. Аз съм с моят добър приятел Staff, който от Лондон, Англия. And with our friend Valerie. И с нашия чудесен приятел Валери. We spent the day in Plovdiv. Изкарахме цял ден в Пловдив днес. And we've all been private investigators today. И днеска така бяхме като инвеститори седно. Yeah, so I feel absolutely bashed. I'm absolutely whacked out. Така че аз абсолютно се чувствам така изгубил време. We have some bad news. Имаме лоши новини. We have some bad news. Лоши новини. But guess what? Но вижте какво. We give thanks in all things. Дадохме слава на Бога за всички неща. Because this is the will of God in Christ Jesus. Защото това е Божието слово в Христос Исус. You see, the Bible talks about trials. Библията ни говори за изпитанията. And I want you to turn with me if you've got a Bible. Ако имате Библия, аз искам да отворите заедно. James 1. В Яков, първа глава. James 1. Яков, първа глава. James, man. Chapter 1. Hit me. Първа глава. Cheers, Bobby. Okay, my brothers. Казва се, братя мои, count it all joy. Считайте го за голяма радост. When you fall into temptations. Когато влизате в различни изпитания. And trials. И
различни изкушения. Knowing this, that the trying of your faith, като знаете, че изпитването на вашата вяра works patience, произвежда твърдост. But let patience have a perfect work. И нека твърдостта да извърши делото си съвършено. So that you will be perfect and entire, за да бъдете съвършени без недостатък. You see, many of us, вижте, много от нас, we think that life, ние смятаме, че животът, or we expect life to be easier than it is. И очакваме, че животът ще бъде лесен и искаме да. We want it to be easy. Ние искаме да ни е лесен животът, нали така? We're hoping life's going to be easier tomorrow. Ние се надяваме, че животът ни утре ще бъде лесен. But sadly for many of us, но понякога изведнъж за много от нас, most of the time, през цялото време, we're disappointed. Ние се оказваме разочаровани. And many of our prayers, и като че ли някои от нашите молитви, много от тях, go like this. Биват така, такива. Oh, just give me a break. О, Господи, дай ми почивка вече. When is everything just gonna go smooth? Няма ли вече да се измъкна от всичко това? One thing after another, after another. Едно след друго идват трудности в живота. The title of my message tonight, моето послание и заглавието на моето послание тази вечер, is trial equals blessing. Изпитанията довеждат до благословение. You see, God works in mysterious ways. Вижте, Бог работи по така тайни, секретен начин. And I'm not going to try and unlock the mysteries of God tonight. И аз няма да се опитвам да отключвам тайните на Бога тази вечер. Защото те са толкова много. Но ако мъничко бих ви дал от тази светлина, за да ви насърчи, за да ви държи така издигнати, това би било за мен голямо удовлетворение. I've got some news for you. Имам за вас много добри новини. Life's not easy. Живота не е лесен. Life is not easy. And I think you'll all agree with me. Аз мисля, че вие всички сте съгласни с мен, нали така? God loves you too much. Бог същевременно толкова много ви обича. To leave you the way he found you. За да ви напусне по начина, по който ви е открил. The Bible says it takes us from strength to strength. Библията се казва, че той ни взима от преминаване от трудност в трудност. From glory to glory. От слава в слава, от сила в сила. Amen. Амин. See, gifting, you can be an incredibly gifted person. Може ти да си един изключително надарен човек. Very charismatic. Много харизматичен. And it will present you before kings and great men. И ти да излизаш пред царе и пред велики. It will give you great favor. Да имаш голямо благоволение в живота. But it's your character that will keep you there. Но твоят характер ще ти пази всичко това, което имаш. And God is more interested in your character. И Бог много повече се интересува от твоят характер, than he is your circumstances. Отколкото от твоите обстоятелства, в които си попадал. Praise God. Слава на Бога. You know, so many things have happened in all our lives. Вижте, много различни неща се случват в живота на всички нас. And I know for so many here tonight. И аз знам за много от вас тази вечер. They've endured what most people couldn't endure. Много от хората дори не могат да оцеляват. And my friend, this good lady here, и нашата сестра тук ни сподели. I want you to know I mourned your soul. И аз искам да насърча, че мен също ми е мъка и скръп за твоя син. And I continue to pray that I will comfort you. И аз ще продължа да се моля Бог да привдигне и да те насърчи теб. And he will bring you through this difficult time. И да те извади от тези трудни времена. And somehow God will appease the anguish. И по някакъв начин Бог да ти даде мирът си в себе си, за да оцелееш. You see, Paul, вижте, Павел в Библията, the great apostle of our faith. Той е великият апостол на нашата вяра. Do you think Paul had it easy? Мислите ли, че животът на Павел беше много лесен? He didn't, did he? Не, не беше. Paul, mighty man, light from heaven,
Павел, той е мощен човек на Бога, живот идва от небето. He had no honeymoon period. When he met the Lord, there was no romance. Когато той срещна Господа, нямаше такъв сладък момент. The Lord kicked him off his horse and blinded him. И при срещата си с Бога той направо ослепя. That's how he started. Ние как започваме в живота си на вяра, така ли? Can you imagine? Може ли да си представите? Most of us would have said. Повече от нас биха казали, ако това е Бог, I don't want to follow you. И тогава аз не бих искал да го открия, защото ще трябва да ослепея още от първия ден. But you know, Paul, he pressed on. Но Павел изобщо не допусна да се отчая. Той разбра нещо много рано в живота си. And that was to surrender. И това е да оцеляваш. Was easier than to fight. Да оцеляваш е по-лесно, отколкото да се биеш. To surrender to the will of God. Да оцелееш в Божията воля. Is easier than to fight it. По-лесно. Try to be bold against the Lord. Да се опитваш да се биеш срещу Бога и да се бориш срещу Него. When God's calling you. Когато Бог те е призовал тебе, you gotta be smart. Ти трябва да бъдеш мъдър. Because if you're not smart, you're gonna struggle. Защото ако ти не си умен и мъдър, ти ще влезеш в големи проблеми. And you're just gonna keep going round in circles. You'll never make headway. И ще се въртиш в един омагьосан кръг и никога няма да намериш. And it's not just you that suffers. Your whole family will suffer. И не само ти ще си в това затруднение, но и цялото ти семейство също. But if you surrender to the will of God. Но ако ти оцеляваш в Божията воля, be much better. Тогава е по-добре. But it won't be easy. Но няма да бъде много лесно. The only difference is this. Единствената разлика е това. When you go through trials as a Christian, когато ние като християни минаваме през трудности, the Lord's there to comfort you. Господ е там, за да те насърчи, за да те извади. Is there to lift you up? Той е там, за да те привдигне. To encourage you. За да те насърчи. To remind you that he's there. Да ти напомни, че той е там. And that the reason you're going through this. И причината, поради която ти минаваш през това, is because he's cultivating Christ-like character in your life. Е това, че той иска да култивира Христовия характер в самия теб. So we can learn to be patient. Така че ние по този начин ние се обучаваме да бъдем търпеливи. We can endure all things. Ние се учим да издържаме всички тези неща. We can persevere. Да преминаваме през тях. We can tolerate others. Също се научаваме да уважаваме останалите. And the reason, because he tolerates us. И причината, поради която е това, че той ни уважава нас. He perseveres with us. Той е милостив към нас. Because he's loving and gentle and kind. Понеже той ни обича и той е милостив към теб. But life's not. Но живота не е. So he has to take us through the trials. Така че ние биваме заведени в изпитания. Защото Той иска ти да станеш силен. In him. В Него. Amen. Амин. Life's not easy. Живота не е лесен, брати и сестри. But if we follow Christ. Но когато следваме Исус Христос. And just learn to submit. И се научаваме да оцеляваме. The trials we go through. Изпитанията, през които преминаваме, в един момент ще станат едни от най-големите благословения в нашия живот. Слава на Бога! Ако аз само това бих ви казал тази вечер, това е достатъчно. Ние винаги трябва да сме много внимателни и да внимаваме какво Бог се опитва да ни каже, когато сме в служба. You know, we've got to learn to yield. Ние трябва да се обучаваме да оцеляваме. And I want to finish by just giving you a very short story. Аз искам да след малко да завърша с една кратка история. Well, many years ago, преди много години, I was young in my faith. Аз бях още много млад в моята вяра. But you know, the Lord Jesus, he came into my life. Но Господ Исус той дойде в моя живот. And I was changed in one night. I was changed. И за една нощ аз бях тотално променен. And although I'd encountered God,
Though I came to know him, начинът по който аз исках да се свържа с Бога и да го познавам, I didn't really know him as father. Още не го познавам като един, който е баща. I knew him as the God who had forgiven me. Аз го познавам като този, който ми е простил, Бог, който ми е простил. And was now cleansing me. И след това той пък ме изчисти отвътре. But I didn't know him as this loving father. Аз не го познавах като един, който е любящ баща. And consequently, и така в течение на времето, I was constantly trying to please him. Започнах силно да желая да му угодя. Everywhere I went, всякъде където ходя, I was telling people about Jesus. Започнах да говоря на всички хора за Исус. I was going into pubs. Отивах в баровете. Anywhere. Навсякъде. Just absolutely frantically telling people about Jesus. И абсолютно директно започвам да им говоря на хората за Исус. There was such an urgency within. Имаше така голямо зареждане в мен. You need to come and know my Father, my eternal Father. Исках да хората да познаят моя небесен Отец. Oh, he loves you so much. Да разберат така, както аз съм разбрал колко много He has a great plan and purpose for your life. Има много голяма цел в тяхния живот. I did this for quite a few years. И аз това нещо го правих за няколко години. Anyway, at this time I was at Bible College. И през това време аз бях в библейския колеж. And I finished my course. I finished my Bible College. И след това завърших библейския колеж. And my friends, they said, we're going to take away to Scotland. This is my favorite place. И един приятел ми каза, дай да отиваме в Шотландия. Това е моето любимо място. And at this time we was climbers. We used to climb mountains. И в този период ние бяхме такива, които се качваме по планините. And so we're in Scotland. И понеже Шотландия е... And this particular afternoon we'd all been cycling, mountain biking. И в този следобед Шотландия е планинска страна. Ние отидахме с колелета. We was all going climbing. И се качихме да се катериме там. I said to my friends, listen, I'm gonna have some time on my own this afternoon. I said, you go, yes, have a good afternoon. Казвам на моите приятели, вървете напред, изкарайте добър следобед, аз ще остана малко да се мен. And so I stood in this little small town. И аз бях в този един малък град. And I'm feeling really pleased with myself. И така бях в вътрешно така много добре. Because I finished Bible College. Така чувствах се самочувствие, защото съм завършил библейското училище. Yes. О, съм аз. Кой е по-велик от мен? And I was stood and just really thanking God. И наистина аз исках да поостана, за да наистина да благодаря на Бог. Sincerely thanking him. Така от дълбочина на сърцето си да му благодаря. Защото за първи път в моя живот, I completed something. Аз завърших нещо от начало до края. I started, аз започнах и го завърших. And I felt great. И аз се чувствах добре. But I knew, но аз знаех, that God, че Бог had given me the ability, ще ми даде възможност to come through to the end. Да завърша до края. Many times I was fatigued and discouraged. Аз бях обезкуражаван и потискан да се откажа. But the Bible says is the lift of our head. Но Библията казва, издигни главата си. And he continued to encourage and lift me up. Продължи да живееш в издигане и в издигане на Бога. And I'm still on this beautiful paramount view. И аз съм там, си представете на това красива, чудесна планинска гледка. And I'm looking at the sea and the mountains. И виждам се морето и планините. And I'm weeping. И плача там. As I'm thanking God. Казвам, благодаря ти, Боже. And God said to me. И Бог ми казва. Wayne. Look over your shoulder. Погледни зад гърба си. And I looked over my shoulder. И аз поглеждам там. And just across the town there were some boutique type shops. Very beautiful shops. И точно там, където е града, имаше един много, се виждат такива хубави бутикови магазини. And the Lord said to me, he said, go over to those shops. Отивай там при тези магазини. I said, but Lord, аз казвам, I want to stay here with you. Искам да стоя тук с теб. He said, go. И той ми казва, отивай, синко, там. So, yes. I go off to these shops. Отивам при тези магазини. And the first shop I come to, първият магазин, който влязам, I look in the window. Гледам през прозореца. And this old man opened the door. И един възрастен човек отваря вратата. He said, и той казва, hello. Hello, здравей. I said, hello. И аз казвам, здравей. What are you doing there then? И той ми каза, какво правиш тук? I said,
And I was just about to answer. He said, come on in here. Той ми каза, влез вътре. So I walked in the shop. И аз влизам в магазина. And we began to have this conversation. И започна един разговор. And within minutes. И за няколко минути. I was telling him all about Jesus. Му казах абсолютно всичко за Исус. Because Wayne had to save the world. Защото аз желаях тогава да спася света. And this old man said to me. Този стар човек ми каза. I said, no, but... He said, let me tell you something. Нещо, каза. Let me tell you something about you. Нека да ти кажа нещо за теб. And I felt like a little boy. И аз се почувствах като малко момче, така се спрех. He said, you're the kind of a man. И той ми каза, ти си такъв човек. If you saw a big sea, a fish in the sea. Ако ти видиш една голяма риба в морето. You'd be so excited. И ти кажеш, това е шеф. You've seen this huge fish. Това е една силна мала риба. He says, and you'd run off. И отидеш да тичаш. To gather your friends. Да докараш приятели. To bring them. За да я вземете. To see the fish. Да видиш рибата. But the fish is swam away. Виж вече рибата си отишла вече. He says, oh maybe. Може би. It would be a big bird in the sky. Може би ако има чудесна птица. Nobody's ever seen such a bird. It's huge. Никой не е виждал така голяма. He says, I know what you do. Я знам ти какво ще. He says, you run away. You go. Докараш приятели. You get all your friends. Ще ги докараш. And you bring them. Ще ги доведеш. To find the bird is probably. За да откриват, да видят, че птиците си отишли. He says, but you know, young man. Но ти знаеш ли какво човече? Is it, if you was just to stand there and gaze upon the bird. Ако стоиш там и се надяваш и очакваш тези птици. He said, a passerbyer may come by. И може би те ще дойдат отново. And him too would see the bird. И все някои от тях, тези хора, ще видят птиците. О, слава на Бога! Слава на Бога! The Lord really dealt with me that day. Господ винаги работеше много мощно през тези сметки. He told me, Wayne. И той ми казаше, Wayne. You can't do anything. Ти правиш, се опитваш да направиш всичко. It's not what Wayne can do. Това дори не е начинът, по който да го правиш. It's what your father can do. Това е работа на твой отец, който ще го направи. He said, I love you. И аз те обичам, Уейн. I even called you to push you into the world. И аз съм те призвал да те изпрати в този свят. To go and do mighty exploits for me. И да доведеш хора като мен. He said, I've called you because I love you. Защото аз те обичам. He said, and I want to show you amazing things. И аз също искам да ти покажа невероятни неща в живота. All you've got to do is follow me. Единственото, което трябва да направиш, е следвай ме. And you'll get to see what I do. А и ти тогава ще видиш какво аз правя. And only what и сам, I can do. Само аз, което бих могъл да направя. Jesus Исус is a mighty God. Е той един мощен Бог. He's a wonderful friend. Той е чудесен приятел. He's a loving father. Той е любящ баща. And he'll never leave you. Той никога няма да ви напусне. Но няма да ви зареже. Even in your darkest hour. Дори във вашите тежки времена. Той е един, който е близо, приятел, брат и баща. And he'll accept you и and me. Той ви е приел вас и мене. The good, the bad and the ugly. Сега ние може ли сме изглеждаме глупави, нали, в нашите очи? Because they're just all the same. Защото ние всички сме еднакви. Your good is as good as the bad. Нашите добрини се оказват лошите неща. The bad is as bad as the good. Лошите неща се оказват добрите. Those who hope in their God. Но тези, казва Библията, които се надяват по техния Бог и сложили се напълно упованието си в Бога, will overcome all their enemies. Те ще побеждават всичките си врагове. Hallelujah. Hallelujah. Brothers, friends, брати и сестри, приятели, let's consider it joy. Нека да се зарадваме и да бъдем радостни. Let's be thankful that God's considered us worthy. Нека да бъдем благодарни за това, че Бог ни избра да станем достойни, да минем през тези изпитания. So that we can come through the other side. Така че да имаме сила да отидем от същата страна и да се наслаждаваме на Него. You know, you can go down into a valley. Ти можеш да се движиш надолу, полна надолу. But if you keep pressing on, и да продължиш да си ти тогава също можеш да отиваш и от другата страна. Amen. Амин. Халелуя. Халелуя.
Father, I thank you for Отче, аз ти благодаря за днес. Благодаря ти за всичко, през което ти аз се моля за всичко, за всеки един в тази зала. Моля си, Господи, ти да изпълниш духът и да почнеш да говориш на хората си. Моля си да ги насърчаваш тази вечер. Моля си да бъдеш част от техния дух. Да изпълниш хората си, Господи, да ги докоснеш, Господи. Just continue to remind them, Lord, that you're ever present. Продължавай да им напомниш за твоето присъствие. Lord, you promised in your word, you never leave. Ти си обещал в словото си, че никога не изпуснеш. Няма да ни оставиш, да ни изоставиш. Благодарим ти, Боже, в името на Исус. Амин. Амин. God bless you. God bless you. God bless you. Добре, аз вярвам, че стана ясно, нали? Разбрахте това чудесно послание. Сега ще се молим накрая за болните и брат Моим, ще ви положи ръце. Ще имаме една специална молитва, сестри и братя, за нашия приятел Став, който, ще ви кажа с две думи, то не е някаква огромна тайна. И човек е много възпитан и са много добри, даже той е съвсем отскоро така е повярвал. И от нужда. И сега някакъв си там преди години е станал това нещо, успял да ги убеди да купат за някаква крупна сума, някаква земя там в Пловдив. И изведнъж се оказва, че половината от земята е на друг собственик. Някаква шашма и далавера голяма има и са го изиграли с тази огромна сума и сега бяха там и въобще той е притеснен, защото и други хора са дали пари, за да се купи тази земя. Нека да се помолиме Бог да направи така, че да му се върне земята без да влиза в никакви разноски повече. Съгласни ли сме? Защото това е един много свестен човек и са добри хора. Въобще хората от Тата Кокена в 99% случаи са много добри. И нашите мошенници тук, Господ да ги смири, да ги окастри, вече това е вече, те преливат всяка граница. Наистина, ние те са като някакви пиявици, само търсят някой да му заслучат и да му измучат парите, да изчезнат, нали, да го преметнат. Така че нека Бог да направи така, че да помогне от небето и той да се може да получи въпросната земя, на която искали да строят такива пенсионерски жилища. Хората сега изми земята, ни жилища, ни бедни пари. И затова ще се съгласиме всички, Господ е верен. Освен това, човека е в началото на неговия живот с вяра и защо да не даде Бог едно такова чудо, че той да устои да не се съблазни. Има ли някой друг някакви нужди за молитва да сподели? Молитвени нужди, да се помолим за всички вас. Има ли някой? Ако нямаме нужди, значи ние сме в Небесното царство, брата си. Да. Хитрици. А всички хитрици и такива мошенници да са на мястото си. Има топли места, знае брат Валери, в Пазарджик, има в Враца, в Варна. Там да са на топло, нали? Защото излъгват много хора и хората страдат. Това не е играчка. Нали? И освен това да не ви казвам, че те петнят по този начин името на страната ни в чужбина. Сега тия хора, чужденци, какво ще кажат? Мали, ти всички са такива. Като само заради един такъв, нали? Те са малки подобия на да, Даниела. Да, те са малко на строгата, дето е там. Моля за всички болни. Да. Болниците, болничните легла, защото има много млади хора, които са. Ще се помолим за всички болни. Добре. Задължително. Да, казахте други някои има ли? Нашите брати сте за болни също, съгласяваме всички тях. Така, добре, някой друг? Да. За смирение. Значи, това е много важен въпрос за смирението, защото смирението е хубаво. Значи, чувал съм следните свидетелства. Една сестра казва, Господи, искам, моля се да ми даде смирение. И какво се почва? Започнаха такива изпитания, че аз взимах, че се смирих. Да, такива болести, проблеми, от едно в друго и аз слава смирих си, кротко си, сега съм се смирен. Значи има две възможности. Или подобрия начин.
начин сме, или по-добре, по добрия начин, нали? Отколкото да... защото смирението не е както да искаш дар да можеш да пееш. Това е акт на волята, т.е. ти можеш да напълниш себе си. Зависи от мотива. Нали? Ако сега тук дойде един човек с едно куфърче и каже, давам ти днеска 200 000 евро, само да си смирене една година. Ти мужичка ще стане. Колко са така? Боиства отвътре, защото имаш мотив. Разбираш ли? Сега не трябва да е това мотива, но трябва да е мотива Господ, че той те наблюдава и него те лепоко да стискаш и без да. И така по този начин ще родиш някакво смиряване на душата си, но дори да не го родиш спокойно. Ти си млада, до края на живота той достатъчно е силен да те смори, смири и да те излекува след това, ако нещо има последствия и рани при смиряването. Затова ще се молим, Бог да даде сила ние сами да се смирим. Вижте, Библията не казва, молете се за смирение, пише, смирявайте се под мощната ръка на Бога. Смирявайте се. Поста също. Да, поста също казва, че е за смирение, когато човек се напъни, пък платът иска пържолите в тета кебапчета и кажеш, няма да дам, сега ще искаш и се бориш и това да смирява малко или много, но добиваш сила, можеш да владееш плътта си. Ти можеш да владееш, кажи на човека до тебе, ти можеш да владееш плътта си. Ами, не плътта на да ни владее, брат и сестри, знаете? Ти трябва да я владееш тая плът. Плът искаш натам, няма натам, сега натам. Където аз кажа там. А пък аз ще правя това, което Господ иска. Не? Затова плътта трябва да ни е подчинен. Един от подчинените ни в този живот е плътта. Освен всички останали, ако имаме такива. Така че се молим за това, Бог да ни даде сили да се смиряваме. Други нужди имаме ли? Да. Ми за мъдрост, разум и за покаяние на нашите... Добре. Добре. Спасение. Добре. Друг някой? Бог да съм ти нашите нужди за дърва, за всички дългове, които имаме, Бог така да се погрижи. Добре, за всички дългове. За църквата. За нашата църква да се му продължавате, да се молиме, Бог да снабди всички необходими ресурси, да си направим всичко, да затворим прозорци там тази зима, да не... и да успеем всичко да си направим вътре красиво и съвсем скоро вече да сме там. Съгласни ли сме? Да. Добре, нека да се молим за това. Други имаме ли някой? Всеки път, когато идва, дори 5 пъти да идва в България, няма да ни връзне. Ние си го уважаваме, почитаме, And we can pray for your daughter. You want these legs to restore it soon. Значи, той една нужда има, и аз продължим да кажа нещо, но той е много скромен човек. Нужда, в която следната нужда, неговата дъщеря е работила, не знаете, тези бежанци в град Кале във Франция, където напират от там да се намърдат в Англия и там едни лагери, тя работила там. Обаче се оказва, че един ден живели в някакво жилище, двоетажни, и забравили ключа горе. И как точно става, можах да разбера, но качва се тя от някъде прескочили, качва се и трябва да прескача през на втория етаж, през единия балкон, за да влезе през балкона, да вземат ключа, някаква такава случка и оттам като падне на втория етаж на цимента, и си чупи крака на три места. Тук някъде долу и тук горе. И сега ще е в гипс за 3 месеца, но слава Богу е жива. И докторите, когато били там, казали, имаше още двама хора, които си чупиха крака по този начин. Едната жена остана завинаги парализирана, а другата, краката им влезаха тук в тялото и трябваше много сериозни операции, за да може да се... Страшна история. А тя е останала жива, дъщеря му 22-23 годишна. Така че нека да се съгласиме и все пак той да се помолим за това, той иска и тя да се възстанови. Добре, други нужди имаме ли? Постоянно нашите близки, да, то ми
Да, това със сигурност ще молим за нашите деца, Бог да ги пази от всяко зло нещо, където и да са всеки ден. За нашата държава да изберат най-моралния и честен президент. И даже да я вярваш. Аз съм ти христиан, искаме да избират. Човека да вярва в Бога. За няма ти първо той да го водим и ние в покаятелни молитви, а ще искаме да е готов. Нали? Затова ще се молим, Господ е силен, да направи така, че да го ползва за следващите години за нашата държава. Други нужди имате ли, стари брата? Сега, преди да се помолим, ще кажа две съобщения, много важни. На 9 ще имаме, на 9 октомври, знаете, че ще имаме служба с пастор Пламен Петров тук. Тя ще бъде специфично насочена за изцеление на болни. Ще се молим за болни и така нататък. Така че тогава ще ви приканвам, т.е. след около 2 седмици, да доведете всичките си близки, които са болни, роднини, на които сте говорили за Бога. Това ще е един такъв момент Господ да се докосне до тях и да ги изцели. И следващото съобщение, тази събота трябва да направим една бригада, както правиме, и да качим столовете от първия етаж от църквата, да ги качим на втори, защото са много, са 200 стола. И аз сам и там, които работим, няма да мога да ги качим. Така че правим бригада, елате всички, помогнете, независимо дали сте мъже и жени. Турете една работна блуза или дреха и ще изкараме едно хубаво време, но ще си помогнем, за да може да освободим долу помещението, да почнем да разчистваме, да събаряме старата сграда и така нататък. Тези, които работиме, така че тези две съобщения ги запомнете. И ще се молиме за нашите нужди. Сега нека да се изправим всички. Зато ми и аз забрех да кажа от една рационния ден, когато отидох на Варна, нека да се помолим за всички такива наблюдатели, понеже стана малко по-дълго, че се напуснат и едва ли не ми се скраха вчера. В работата. Да. Добре. Бог така да ги смири, да им даде любов, нали, на всички, които така си работят. Съгласни сме. Добре. Нека да се помолиме. Господи, в името на Исус, ние сме в съгласие всички тези болести, които се предложиха тази вечер пред Тебе, ти да докоснеш болните, брати и сестри, тези, които са по болниците, да ги докоснеш, младежите по болниците, също така и тези, които боледуват и са от семейството на вярващите, да ги изцелиш тотално, да ги развържеш от всички болести, от всяко зло нещо и да ги доведеш при себе си, да ги доведеш близо до себе си. Молиме се за целия наш народ да го привлечеш близо до себе си. Молиме се за тези президентски избори да се изберат християни, които ще управляват там и ще бъдат на тези постове. Всички антихристи да пропаднат, Господи, и да отпаднат от тези класации там, да останат тези, които са вярващи в името на Исус. Също се молиме за тези, които имат нужда от работата и да ги благослови с подходяща работа. Молиме се да ни дадеш сили и способности да смиряваме себе си и да сме спокойни, да сме търпеливи, Господи, като смиряваме себе си и знаем Твой невероятен принцип, че който смирява себе си, той ще се възвиси, така че ми помогни. Молиме се за сестра Данчи, за нейните нужди, които тя предлага. Също се молим за всички, които имат тежки дългове, заеми, по някакви причини, фалити, задължения, било от банки и така нататък. Боже на силите, единственият, който може да ни помогне по свръх естествен начин, в този момент си ти. Така че тези, които имаме такива дългове, искаме да ни развършиш от тях и да заповядаш в много кратък срок дълговете ни да изчезнат и да се премахнат. Молиме се също и за нашия молитвен салон да излезеш изобилие от ресурси и средства и също работници, с които да ни благословиш да го завършим в много кратък срок и да имаме едно чудесно, огромно време на съживление. За всички останали нужди, за нашите деца, за нашите роднини и близки, които са невярващи, за нашия мир в нашите семейства и домове, ние се молим и се съгласяваме ти да излееш твоята мощна благодат и да извършиш делото си съвършено там. Благодариме ти! Ти си Бог на небето и на земята, вечния, верния, силния, така че прослави се по мощен начин. Благодариме ти за всичко, което правиш и тази вечер остани с нас и с нека твоят мир да царува в душите ни, в мощното име на Исус. Амин. Заедно да кажем. Амин. Да, нека да се помолим. We will pray for you now. Нека да насочим ръце, Господ, да го благослови. Господи, ние се молим за нашия
чудесен приятел, Став. Искаме, Господи, смъбраме всяка проклетия около тези земи там пловдивски и всички такива тайни сатанински да излезат наяве и заповядаме да му се върнат тези земи, които са му откраднали и всичко да излезе наяве. Ти да го благословиш така, че той да се освободи от това тежко тегло, Господи, и да завърши мисията си, плановете си, които има. В името на Исус, Господи, заповядай ангелите да свършат съвършено тази работа и ти да се прославиш. Благодарим и ти, Господи. За дъщеря му се молим за съвършеното изцеление, напълно да възстановиш, Господи, в костите това вещество, чрез което да се зарастват тялото и да зарастат всичките кости, чупени места, да я възстановиш емоционално, да ни дадеш, Господи, стабилен живот и служение, да я срещнеш, Боже, и да чувстват заедно Той и цялото му семейство, Твоето мощно присъствие. Благодарим ти, Боже, в името на Исус се молим и заедно всички да кажем Амин. Бог да ни благослови. Добре, нека да седем още за половин секунда. Ще имаме нашето дарение сега за нуждите на църквата. И ние благодарим на Бога, че Той не ни оставя нито гладни, нито жадни. Вие никога не спирайте да му благодарите за това. Даже ние живеем в добри времена. Вие спомните там 93-та, 94-та и 7-та година, какви времена беше, как се заредихме на опашки. Да не говорим, преди това съм се редил от тук до изхода на опашка за кисело млеко 91-та година. Затова благодарим на Бога, че Той няма да ни остави нито гладни, нито жадни. Съгласни ли сме? Така че нека да бъдем благодарни и да сееме за Господи, когато сееме, ще вярваме, че ще поженем. Така че това е такова вече принцип. Нека се молим и за това, Господи, преумножи семената за нашето сейно и всички брати и сестри, които са сяли и които са, Господи, искали по някакъв начин да достигнат, да помогнат на Твоето царство, на Твоето дело, изобилно ги благослови всички останали също в името на Исус. Амин. Амин. Добре. Ще изпеем една песен и по този начин ще завършим нещо малко по-ранечко, защото имаме различни срещи с нашите гости и те трябва да си ги извършат. Oh,
се в събота в 9 часа, 9 и половина пред църквата, всички да помогнем там да завършим това с столовете. Бог да ви благослови.